Тази песен просто няма как да не ни замирише на море, а за някои от музикантите на Кага то вече е факт. Трима от великолепната седморка обаче все още са в София и сега Рая Пеева ще ни срещне с тях, за да разберем какво концертно лято ги очаква и най-вече какви изненади са подготвили за своята 30-та годишнина. Здравей, Рая! Деси, здрасти! Така искам да ти кажа здрасти от плажа, но уви, не съм на плажа, а пия лимонада заедно с прекрасната група или поне част от нея. А Кага, добро утро! Много, то вече не е много добро, то вече е добър ден! Как сте? Пием лимонада, ти пиеш обаче горещ чай, защото ми каза, че нещо се е случило тук от много обикаляне. Обикаляме из България и гърлата настивам от климатиците. Но това е хубаво да се обикаля. Да, защото имате участие, защото тази година Кага става на 30 години. Честито, честит рожден ден. Много благодаря ви. Да, благодаря. Да сте живи и здрави. Тя годишнята сигурно ще продължи до година, защото, както виждате, почваме, спират ни, отварят ни, но наистина това е една успешна в момента година. След всичко, което преживяхме всички музиканти и артисти, слава Богу, вече имаме повод да празнуваме, имаме работа, имаме много поводи, които да обявим. Имаме разкритие. Имаме разкритие на нещата и... Колко сантиметра е това разкритие? Простация се разграничава. Но хубавата новина е, че за всички наистина слънцето изгря отново и наистина ще се видим на морето и с теб и с всички. Както каза, преди малко си говорихме, че е имало промени естествено в тези 30 години, част от екипа се е сменил, вие сте най-младото попълнение, което е преди 15 години се е случило това попълнение, но сега ти си от самото начало, 30 години, какви са ти най-първите спомени, как се събрахте, въобще, защо, вие сте една от най-интересните така групи, защото имате много интересна комбинация от стилове. То беше ученическа мечта и тук е момента да кажа, че те са от последните членове, но всъщност ние се познаваме от деца от музикалното училище. Също та идея тръгна от музикалното. Ние с Калини имахме група в музикалното, Пепи също свираше с друга рок група в музикалното. Просто така се случи, че в различни групи сме свирили. А иначе времената 90-те години, ти няма начин да помниш нищо от тях, бяха странни. Имаше купони, нямаше бензин за първия концерт. Ясен Велчев, първия ни пианист, едва намери 10 литра бензин да напълни полския фиат на баща си и да закараме инструментите. Странни времена бяха, но пък бяха времена, които бяха свързани с някаква промяна и с някаква надежда. Да, това ще я те питам, дали според те преди е било по-лесно за музикантите да се изявяват или в момента е по-интересно ли е било, по-провокативно ли е било 90-те години или сега в момента? По-лесно беше, по-лесно беше да пробиеш тогава, защото нямаше нищо. Да. Но беше по-трудно, защото пък нямаше нищо. нямаше... Аз мисля, че то всяко време си има някакви специфики. Не може да се каже, че е било по-лесно според мене. Сега според мен е доста трудно, защото има много информация, има страшно много... Нали, живота много се е променил и... Пресищане е от артисти, има и наистина от информации по цял свят, това вече сме свързани естествено с цял свят. На времето, примерно, беше трудно си намериш инструмент да си купиш и така нататък, но публиката беше адски гладна за новото. И оценяваше повече, може би, всъщност това, което вижда на живо, защото в момента наистина всичко е смляно, така да се каже. Абсолютно. Абсолютно. Да. Дори да не беше съвършено изпълнението, имаше емоция. Неподправена, хората се радваха, пълнеха клубове и така нататък, но все пак си има своят чар, избухваме с концерти на открито ново и така нататък, хората пак имат нужда. А точно това, как ще отбележите тези 30 години? Ти ми каза, че имате страшно много участие, може да кажем поне няколко за зрителите на BTV и слушателите на BTV радио. Те вече започнаха, говорим от тук нататък какво ще се случи. Значи на 28-ми ще бъдем в Ахтопол, на 29-ти, 30-ти сме във Варна. Там нататък говорим за юли месец, оттам нататък продължаваме август месец с Банско джаз фест. В края на август в Коприщица правим един специален фестивал с Найо, Александрина, Хилда и ние ще го закрием. Там ще представим
един нов проект, който се казва Кага Академи, млади хора, които свират на Кага. И между другото, парчето, което започна предаването, вече е каверирано от тях. Те са направили кавър на парчето. И оттам нататък продължаваме в септември, да, където Калин може Калин, да се каже има нещо... много интересно събитие, да, за Южното Черноморие и за всички, които ще бъдат там тогава, в Китен. Да. Където един град, който аз преди малко ти казах, който така много млади хора не ходят, но вие искате точно това да промените. По принцип ходят млади хора, но ние искаме да направим нещо друго с моите съратници Пепа и Светлио. Здравейте! Hello! Значи става въпрос за отието на Кара Агач и къмпинг Китен наистина, което е малко различно от града. Там ще направим на 4 и 5 септември един истински летен плажен фестивал, който е дългия уикенд преди съединението 6 септември. Поканали сме много яки инди банди български. Джереми е на моя любима група. Джереми. Вие, а вие ще се включите ли всъщност на Кага? Ами Кага са много скъпи, все още не може да ги позволим. Но пък ние ще направим мини фестивал на 12 септември тук. София ли? Да, разбира се, да не те прекъсвам. Керана, Миленита и едни гърци, които са сърфабили. Ще направят едно рокабили парти накрая за приключване. Обаче има една много приятна, как да кажа, един плюс има в този фестивал, че повечето млади родители ще могат да оставят децата си на спокойствие, да се забавляват. Тук до теб е твой син, нали? Може ли да ни представиш сина ти? Как се казваш, здрасти? Димитър, на 9 съм. Драги зрители и радиослушатели. Той е от футболната школа на Кага. А ти няма ли да станеш музикант като баща си? Не, искам да стана футболист. Ами, европейците го гледа, нали? Да. Като божинката, нали? Да, не точно като божинката, надяваме се, не като божинката точно. Но има и за деца забавления, нека да ги кажем и те. Какви ще бъдат, ти ще бъдеш там, нали? Да, добре. Това ще е главният там. Погрижили сме се наистина целодневно да има забавление за родителите, да не се грижат за децата си, могат да остават за час, два, три с куклени спектакли, въркшопове и така нататък. Децата ще рисуват, родителите ще се черпват и така нататък. Просто духа на къмпинга, на плажа с... огньовете, музиката и така нататък. Краси, ти чакай, а ти искаш да кажеш сега за фестивала тук? Не, само тука. Да кажа, че да. Септември още не е свършил след този фестивал. Да. Един мини фестивал ще се направи тук в Съмърфеста, зад двореца на земята и хората. Кучешкия парк. В Кучешкия парк, да. Също накахме за 1 септември. За 1 септември, много хубаво. Дебют на Тодор Колев с Фицата. Да, колега. Да, тогава имате, че имате много интересна история, обаче има една минута. Може ли бързо да разкажем тази история с Тодор Колев, там за трибюта на Тодор Колев или е много дълго? Е дълго за една. Добре, Краси, чакай сега, ти имаш рожден ден скоро, нали? На 28 юли. Така. Всъщност, вие как ще го отпразнувате? С концерт ли? Ами, ние сме в Ахтопол. Ами всички в Ахтопол тогава заповядат рождения ден на Краси. И какво искате ли да кажете нещо за финал някакси? Всъщност, знаете ли да ви попитам? Вярвахте ли, че 30 години по-късно ще седим сега тук, ще пиеме лимонада, някой чай и ще говорим за вашия юбилей? Вярвахте ли, че ще успеете да съхраните тази музика и да запазите своите фенове? Не. Непредвидимо време в момента, абсурд, нали, но пък човек, аз се научи, че човек трябва да бъде търпелив, за да му се сбъднат мечтите наистина. Виж, успеха живее в нас от самото начало, според мен. То просто трябва да го изчакаме. Да, да го изчакаме и така. Пожелавам ви успех. Ще дойда със сигурност на всички фестивали. Ще се опитам поне. И накрая да кажем, че подготвяме една огромна изненада, която не можем да кажем сега, защото е тайна, един финален концерт. Как така не можеш да кажеш? Много е специфично и нямаме... Много е специфично. Една изненада, която ако успеем да осъществим, не е правено такова нещо в България. Окей, да, надяваме се първо на нас да ни го покажете. Благодаря ви много за това интервю. Хубаво лято ви пожелавам. Ще се видим там. Чао, дай 5 точки. И Деси, към теб. Чао от мен. Чао и хубаво лято. Времето